Здравейте и добре дошли в WebZone.bg. Днес ще ви покажа как да си създадете сайт с изкуствен интелект за по-малко от 2 минути. Влизате в webzonebg.com. Ако нямате регистрация, препоръчително да си направите. Ако искате просто да тествате платформата, слизате малко по-надолу и натискате ето тук. Отваря ви се демо версията и тук имаме множество готови шаблони, преведени на български език, които може да разгледате. Сега ще напишем тук на изкуствен интелект. Имам хотел и искам да ми направиш сайт за него. Искам да е със светли цветове и да има бутон за резервация. Натискаме генерирай и изчакваме да се генерира. В случай, че решите да се регистрирате в WebZone.bg, имате един месец тестов период. След това се плаща абонамент от 30 евро на месец. Така. Готово. Натискаме преглед и да видим какво е направил. Резервации. Добре. Настаняване. Добре. Галерия. Супер. Може да си ги променим тези снимки съответно. И графа за контакти. Светли цветове, както му казах. Ето вижте, с 2 изречения генерира цял сайт за по-малко от 30 секунди. Тук имаме Support 24/7, пак изкуствен интелект, над 32 езика. Тук може да си закачиме домейн. А тук помощ от дизайнер, в случай, че искате ние да ви направим сайт или онлайн магазин, може да натиснете този бутон. Това е, което иска да ви покажа, приятели. Видяхте колко лесно става. С помощта на изкуствен интелект, 2 изречения и вече имаме готов сайт. Благодаря ви за отделеното време.